Как се стигна до решението вие двамата да отидете на релсите? Причината, че тя беше забременяла. Беше забременяла от мен и искаше да роди. А знаеш, че баща й това нямаше да го позволи никога. Баща й нямаше да го позволи това никога и знаеше, че ще се мине известно време и техните ще видят, че е бременна, например. И знаеше, че баща й ще направи всичко възможно да го абортира. Ще го премахне, а тя искаше да го роди. И тогава, когато ми каза, че иска да се самоубие, тя плачеше. Плачеше и аз се опитах да я спра. Да я спра на същата вечер. И тя ме посегна и ми удари шамар. А това го не е правила никога. Даже не съм си помислил, че го направя. Посегна и ми удари шамара. Даже сега чувствам ръката й, топлината й от шамара. Тя ме удари и ми каза: Бебче, много те обичам, разбери, но няма да позволя да ми премахне онзи детето. Ако то ще умре, и аз ще умра.